Бизнесът във времена на коронавирус, какъв ще е големият трус и колко ще са автершоковете? Мой гост сега е председателят на Българската стопанска камара, Радосвет Радев. Добро утро! Здравейте! Добро да бъде! Защо се усмихвате? На автершоковете или на друго? Ами не... Това, че... като че последното нещо, за което хората мислят, е бизнеса, общо взето съществува винаги тая нагласа, хакиме на тези. Но в действителност обществената оценка е различна. Хората разчитат на бизнеса. Хората разчитат да си получат заплатите, да си получат доходите, да си изпълнат контрактите. Хазната разчита на данъците, които бизнеса в крайна сметка плаща, и това гарантира и устойчивостта на държавата. Кажете ми, притеснен ли сте? Не, не, но... Понеже видим онзи щаб, който менажира критичната ситуация в България, искам да ви кажа, че Българската стопанска камара се превърна в своего рода щаб на управлението на икономическата ситуация, предкризисна или кризисна такава. Искам да ви кажа, че ние, спазвайки инструкциите на онзи щаб, работим от дома, гледаме да не ползваме офиса на Алабин. Екипа на камерата, трябва да ви кажа, че преработва чудовищно количество информация и запитвания за всевъзможни неща. Докато, примерно, в националния щаб, който пази здравето на държавата, са видими и мерките, и резултатите. Например, тук трябва да кажа нещо, което никой не е сметнал до този момент, но в България броя на заразените се увеличава всеки ден с 15% към предходния. Екстраполацията показва, че седмично се увеличава три пъти брой. Значи днеска сме към 170, миналата неделя сме били 55-6, точно по 3. Това ми позволява да изчисля, че следващата неделя, последната неделя на март, заразените ще бъдат около 500. Първата неделя на април към 1500, на Цветница 4300-4500 и на Великден вероятно някъде около 13 000. Надявам се, че на Светла неделя, неделята след Великден, няма да сме отново по 3 към 39-40 000, а ще започне спада. Казвам го това, защото тук мерките създават резултат. Само в тази нощ в Нью-Йорк ръста на заразените, установено заразените, е 50%. Били са 7 000 завчера и вчера става 10 000 и нещо. От тази гледна точка аз смятам, че често критикуваните с основание или без основание много строги мерки почва да дават резултат. В крайна сметка ние трябва да сме си скъпи, българите сами на себе си. И понеже видях и Коста преди малко, дълбоко уважаван от мен човек, в отговорността ни да изпълняваме тези мерки се добавя следващото ръкопляскане към здравните работници. Да не ги товарим със себе си. В момента от тези 171 души, знаете ли колко са в болница? От тази сутрин ми е информацията. Колко? Само 28. И това... Това е добре. Това е чудесно. Това е чудесно, защото по този начин ти съхраняваш експертизата, работоспособността на тези лекари и медицински сестри. И ако щете, дори и медикаментите за онези, които наистина ще имат нужда. Така че аз се присъединя в онзи хор, защото това не е солова изцепка. В онзи хор, стойте си вкъщи, пазете себе си, ама пазете и цялата здравна система. Моята майка, да ми е жива и здрава, на 86 години, и е забранен контакта и с любимия и син, и с любимата и с дъщеря, и с внука й. Защото за нея това, за нас е важно тя да е здрава. Същото съм направила аз с моите родители. Точно така. Същото е направил и професор Костов с 4-годишния си син, който не е виждал от един месец. Така че от тази гледна точка няма някакви ексцентрични мерки. Мерките са тези, които са.
Приемаме ги такива. Сега, в началото на седмицата бизнеса беше на среща при президента Румен Радев и там ви чух да казвате, че тази криза разделя бизнеса, цитирам по памет, горе-долу на три групи. Бизнес, който сериозно е, ще е ударен от коронавируса, бизнес, който няма да претърпи особени турбуленции заради кризата и бизнес, който ще процъфти заради коронавируса. Хайде да дефинирате тези относителни три групи. Да, пример за всяка, от всяка група. Да. Първа група са, видимо, всички ресторанти и заведения. Те приключиха. В подобна позиция в момента, латентен такъв фалит е туризма. Латентен за това, защото това може да се случи с края на епидемията и с затоплянето на времето. В крайна сметка България като дестинация е евтиния, морски туризъм. Вчера даже говорих с министър Ангелкова. Дори ако трябва да премодулираме слогана за България не като на море, а като на лечебница, защото в крайна сметка след такива пандемии оказва се, че човешкият организъм преживява един драматичен дефицит и това е дефицита на витамин D. А българското Черноморие може да го произведе в изобилие и съвсем така, не на шега, казвам, че българското море може да се окаже лечебница на цяла Европа. Защото това е умно. В Скандинавия продължава да вали и в Англия. Така че това е първата група. Втората група, която са живи компании, са тези, които са с кооперирани доставки. Т.е. произвеждат се някакви автомобилни елементи, които трябва да бъдат асамблирани в Германия, в Чехия, в Унгария и така нататък. Те трябва да си завършат работата, за да го експедират. На тези компании трябва също да се удари едно рамо, за да могат да си завършат нещата, защото там срещу тях, срещу тази стокова наличност стоят отворени акредитиви и така нататък. Тоест там парите ще дойдат, ще излезне стоката, може да се забави във времето, но те са и нещо повече. Значи те са и компаниите, които са най, как да кажа, предпазливи в съкращаването и освобождаването на хора, защото на тях им трябват. А третата група, тя е, как да кажа, тя е малко изненадващо, но на първо място мога да посоча ето това, което се случи, този бум, истински бум на производството на предпазни защитни облекла и маски, и дрехи, щитове и прочие. Оказа се, че заради това, че България е запазила точно това, което винаги сме плачели, че България все още има индустрия, която е с ниска добавена стойност, точно тя в момента и се изстрелва нагоре, защото тук, вижте, случи се за една седмица такова пренастройване на стандартни производствени процеси в целево, различни, защитни и така нататък. В момента България ще се превърне в фабриката на Европа за тези неща. Аз видях с усмивкано и с потрес, че ателиетата на Бургаската опера шият предпазни маски. И това е възхитително. Също нещо се случва в фармацията. Също нещо се случва в фармацията. България има едни от най-сериозните фармацевтични активи, въобще производствени мощности. Вчера говорих с менеджмента на Софарма. Това е любопитна история, че преди 17-18 години, когато още е държавна компанията, тя е произвеждала единствена аналгин хинин. Ние, жени, сме пораснали с това нещо да пием пред още ноември, месец, октомври, аналгин хинин с парацетамол. Или не, с антистенокардин. Това беше комбинацията пред грипно време. В един момент се оказва, че това нещо е забранено да се продава в България, но е разрешено да се продава в Украина и в Русия. И сега в момента държавата застават за това нещо, да започне да се възстанови производството. Така че от тази гледна точка държавата няма да свърши работата на бизнеса. Бизнесът трябва да си го свърши, но трябва да има ясния регламент. И тук от тази гледна точка аз пък приветствам, нали, бързината, с която се преодоляват различни пречки, наредби, наредба 10 и не знам си какво, които в един момент забраняват това разпространение през аптеките, но е позволено през болничните заведения. Другото място, където се случва наистина невероятен бум, е интернет индустрията. Интернет индустрията, която в един момент от индустрия за забавление и за свободното време, изведнъж стана индустрия за 24-часовото денонощие, което има алиенирания, затворения човек. Ние 7 милиона души в крайна сметка сме в домашен арест. Нали,
виртуалния, но истински. Вчера или сутринта, вече ми се сливат дните, агенция Франс Прес излезе с информация, че 1 милиард сме по света заключени вкъщи заради коронавируса. Значи остават още 6. имах диалог с министър Вълчев на образованието и го попитах, журналистически го попитах. Това, което се случи в момент като интернет потребление на знанието, ако не беше коронавируса, колко време щеше да отнеме на образователната система, за да го въведе бавно, ден по ден, с съпротива, без съпротива. Тази прекрасна българска дума, да имплементираме това нещо. 10 години е неговата оценка. Реално, за месец се случват бумови неща. Така че, много е сложна оценката на тази картина, къде и какво се разрушава или изведнъж се ражда за нов живот. Хайде, като казахте за министъра, да завършим с амплуатови на журналист, защото преди всичко сте бил такъв. Да, питате ли се, защо ни се случва всичко това? Защо сега? Защо по този начин? Можем ли въобще някаква поука да извлечем от тая? Най-вероятно най-коректните, най-точните оценки ще дойдат доста по-късно. Но това, което си мислех, че примерно специално в икономиката, до онзи ден ние бяхме икономика на растежа. Бавен, по-бърз и така нататък. В момента голямото предизвикателство, че се превръщаме в икономика на резервите. На натрупаните резерви. Правих сметка през 2008 година, когато е онази криза, брутният вътрешен продукт на България е 72 милиарда лева. А спестяванията на населението и на бизнеса е по-малко от 22 милиарда. Миналата година брутният вътрешен продукт доближи 120 милиарда. Кажи речи, два пъти повече, 80% повече. Спестяванията на бизнес и на населението са към 70 милиарда. Ние имаме резерва и според мен ценността на тази трагедия е всички ние да преоценим собствените си резерви, като хора, като общество и като общност. Правя разлика между двете. Цялото това бълтавене, противопоставяне, това е в учебника за трети или четвърти клас по математика, събиране на вектори. Те, когато са един срещу друг, векторният сбор е равен на нула. Сега в момента обаче, когато те се натрупат и всички бутат в една посока, ние бързо ще преодолеем. От нас зависи, от нашите собствени качества, а ние го имаме в ден, като си да оцеляваме, да станем по-силни. Направи ми впечатление, онзи ден, така бодряшкото обращение на Ердоган към Турция, че няма вирус в света, който може да победи Турция. С страхотен хъс, с отваряне на икономическа програма за 100 милиарда турски лири. Това е към 16 милиарда долара. Според мен всяка нация, всеки човек трябва да знае как влиза и как излиза от тази криза, дори да не си задава въпроса защо му се случва. Но се случва. Добре. Безкрайно ви благодаря за този разговор.